17 октомври 359 High Society Party отново в клуб Грамофон. Този четвъртък Сарафа и Ди ще ни изненадат с нови парчета от клубните им участия, а Павел и Венц ще допринесат за доброто настроение на вечерта. И както обикновено ще бъдете в компанията на DJ Fail и денс формация Sugar Wings. 17 октомври, клуб Грамофон, 23 часа, само за ценители. А този път за всички студенти вход свободен. 359 High Society Party. 17 октомври, клуб Грамофон. Телефон за резервации 0878 14 63 53.